И здравейте хора, днес ще цъкаме Roblox. И моля ви, пишете ми на какви други игри да играем. Така, нека да започнем. Влизаме в Roblox и мисля да цъкаме Grow Garden. При 4 часа и убийство. Да. Нали ти? Добре, влизаме в Grow Garden. Влизаме в Grow Путка. Не, да се казва. Нищо не казва. Каза хубаво. Нещо ще ви се почува. Окей, там я нашамарих малко лежи. Да, лежи там. Ай, кой там лежи, бе? О, има пустиня. Окей, това е хубавото. Окей. Както ще ли има, бе? Да. Абе, нали ти правиш квест за уния там? Мога тук на телефона си го направиш. Да, ма имам само 1%. Не? Аз ти викам на телефон да си го направиш, бе. Ай, вече ги пусти. Окей, хора, сега ще съберем някои неща, за да може да си направим още една супа. Или каквото там беше шейк. Съжалявам, че обиждам вашия ютубър или какъвто е, не знам какъв е. Но последете го, за да има малко повече време. Да, защото в момента имам само 24 и ако стигнем 30, правя голям giveaway. И на база, че няма да познаете какво е. Аз събирам неща с мутации за супата. Има ли от това? Верно ли от тебе за строберите мутация няма да има? И това искам да го взема. Това мутация! Още нещо да сложим от разстроението. И готово. Готви се. 8 минути трябва да изчакаме. А сега ще... Опа, пада нещо. Отиваме да си направим него семе. Добре, сега няма това. О, това ще бъде трудно. Но готино. Окей.
Хора, така, ще си напиша името точно в този момент. Ето го. И след малко се връщам. Това ми е името в Roblox. И giveaway ще бъде каквото си поискате от градината ми. Плод ли, каквото си искате. Взимате си всичко, ако искате, и си тръгвате. Но не като семе, а като неща можете да продадете. Ще ви ги гифтвам. И може и животно. А сега чао от мен, хора. Не чао, а нека да продължим видеото. И тук на мен няма кой ми плати. Искам да направя една реклама на Хихо. И да, искам да направя една бърза реклама на Хихо, защото това на мен са ми едни от най-вкусните напитки на света. Само тях пия. Това е един от най-хубавите чай. Един от най-хубавия чай на света и е уникално вкусен. На мен любимия ми вкус е, разбира се, с ягода. Пишете в коментарите на вас кой ви е любимия вкус. И ето го новото семе. Уникална. Нека да отидем при Ванина да видим какво ще каже за това новото ми семе. Тя къде е, бе? Ти къде си? Ти не си в играта. Играта съм. Ти виждам градината. Окей, вижте, не ви ли кефи този плод? Можете този плод да вземете за giveaway. Здравей, доге. Здравей. Окей. Хора, сега, нищо не направя тук, но дойдох да ви съобщя за giveaway за малко в Грова Гарден и да ви покажа нещо. Отивате си в градината и ако искате да направите моя паркур, давайте ето, откачате се на табелата, после на оградата, на лампата, после тук на какаото, на Елдър Страуберито, хоп, и отивате после и тук, хоп, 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 хоп. След това отивате ето тук, пак на Елдър Страуберито, после ето тук, хоп, и така. И да, паркур е доста труден, така че се надявам да го минете. Да. Така че, айде, ела да направим анбоксинг. Добре, Ванина е до мен да видим какво ще се падне, еларе. Дей. Какво ще се падне, дали е редкото? Кепаут! Редкото е! Редкото е! Кепаут! Редкото е Don't Steal. Я нещо, ако искаш ще го. Добре, бе, добре. Верно, бе, Don't Steal беше. Кепаут, какво беше? Добре, после ми се падна май, че ето това. Да. Аз вече имам две табели, така че няма какво да ги правя. Ето това са ми материалите тук, които имам. И тук съм си направил един много готин лагер. И тук ще направя видео утре как отваряме това. А сега, Ванина, да преминем към някоя друга игра. Хайде! Така, 3, 2, 1, телепортираме се в... Така, хора, ще играем ето тази игра. Тя е скейт-оби. Значи, имаш скейтборд и го караш около едни препятствия, които някои са трудни, някои не са. И е доста хубава играта. Аз правя рекламата за Хихо само защото ми харесва, а не защото
искам да ми платят. То на мен няма кой да ми плати, хора. Няма кой да ми плати. Аз си знам. Няма кой да ми плати. Така че... Добре, аз ще се опитам да направя нещо. Оп. Добре, хора, не мога нищо да правя. Това беше видеото от мен. А сега чао. Аз продължавам тук си правя това. И сега чао от мен.